Ето, виждате една сграда на ЖП. Тук кабинка. В какво състояние се намира? Ето, виждате го. Всичко е потънало в разрух. Направо. Такива институции като БДЖ-то и другите, ето как се поддържат самите сгради. Направено в окаяно състояние. Ето виждате го как. Направо плачещи гледка. Ето как е и вътре. Как ще се продължи, не знам.